Здравейте, 359. Бургас сме. И снимаме клип. Добре, края на тежкия ден, но това не е края, това е края на светлата част. Кво правиш, бе? Кво правиш, бе? Стоп! Тръгвай! Нищо, не е закарване. Знам, само беше яко натоварване. Вие сте с 359 хип-хоп, това е Making the Video на Ice Cream. До сега снимахме Making the Video на нашата нова песен M&M. Вики, ело, бе! Вики! До сега снимахме на главната улица Бургас, това е един от 160 сета, които имаме. Покажи главната улица. Добре, ето и на там. Това също е главната улица. Така. Снимаме от сутринта, с нощ имахме участие. Ей, момчета! С моите момичета, прави сме луди и някой ще се влюби. А искахме само да останем за през нощта, да потрошим няколко легла и да ни няма на сутринта. Много сме изморени, обаче сме много щастливи, защото цял ден съм гледана страшно много. Ще видите на Вики почти е умрял вече, но ще издържиш, Вики. Искам да спа. Айса ще се справи. Супер съм. Елена е спала 2 или 3 часа. Аз пак след час и ялах на дюн. Аре да ще има направо. Сега отиваме да ядем. Вярно, ярахме фили с шоколад. Ооо, фили. Не ми шоколада. Остави си да спа.